Гонките под рак винаги са имали своята аудитория и ще продължават да поддържат интереса както на публиката, така и на всички участници. Сега обаче ще видим нещо малко по-различно. Америка винаги е била и може би ще остане символът на свободния дух. Или поне така ни я представят. Няма да се ровим по този въпрос, а ще направим кратко въведение по темата. На какво е способен един неспокоен човешки дух? Една от целите му безспорно е чупенето на рекорди, например за скорост. А що се отнася до колите, които са тук, на тази писта? Времената, които записват пилотите, са от порядъка на ниски или високи седмици и осмици. А относно колите, чието чъркалъци някак странно се подават над предния капак, там вече целите са други. Квалификациите започнаха точно в 10 сутринта. Всеки клас кара по две сесии. Малко след обяд се даде старт на финалните серии, като в тях пилотите карат по 5 ръна. Участниците са амбицирани, а залогът е достатъчно примамлив всеки да покаже на какво е способен. Пристигайки малко преди обяд, бях някак смутена от тази гледка. Леле, лудница е! Лудница! Може би защото не срещам тези возила всеки ден. А и хората изглеждат леко странно. Сякаш бяха продали живота си на тази страст. И обикаляйки с малката камера, може би се чудят какво прави тази пришелка, нахлувайки в нашето пространство. Но така или иначе, нямаше как да не опитам да проведа разговор с някой от присъстващите. Макар и да ме гледаха с учудване, докато обикалям около тях. Здравей! Бих искала да узная повече за тези коли, защото в България нямаме такива. Би ли ми разказал, както и за твоето присъствие тук? Това мероприятие се провежда от 2005 година тук. Състезаваме се всяка събота в Уисконсин. 850 конски сили е моята кола. Състезавам се 6 месеца в годината. А днес е много горещо. Кажи ми за твоята кола. Всъщност всички коли тук са много шумни. Така е, да. Много са шумни, но е много приятно. Това е много добро хоби. Какъв е твой резултат и доволен ли си от него? Доволен съм, да. Макар че загубих първия рън. Надявам се втория рън да е по-добър за мен и да завърша добре деня. Но ако загубя край за днес. Какво още? Ще опитам всичко. Състезавам се за пари. Какви са показателите на колата ти? 850 конски сили. 496 кубически сантиметра. Защо започна да се занимаваш с това? Защото обичам да карам бързо. Моите приятели са също като мен. Колко пъти в годината се провеждат подобни състезания? Ние имаме от 3 до 12 състезания в годината и всяко едно е по-добро от предходното. Как мислиш, можеш ли да спечелиш днес? Не зная дали ще спечеля, много е трудно да кажа. А и не зная дали колата ще издържи до края. Може ли да ми кажеш повече за регламента, защото гледайки колите отстрани, сякаш те не стартират един срещу друг? Колите са различни и всеки кара индивидуално, като се стреми да запише най-доброто време. А колите тук са много бързи. И на най-младите, и на по-напредналите. Колко класа има тук? 5 класа. Имената им? Топ елиминатор, в който има стрит, Hot Rod, Street, мотори, сноумобили и Junior Cars. Направи ми подарък, когато се срещнахме за първи път. Една гума, която подписа. Хората харесват подаръци, а и като те гледам, ти си фен на мотор спорта. Това е моята предна гума и реших да ти я подаря за спомен.
Отправям се към стартовата линия. Вниманието на всички е приковано. Хората тук изглеждат сякаш са женени за бълващи огън двигатели. Спорт, който определено си струва да бъде следен. Винаги съм искала да присъствам на нещо подобно, въпреки че състезанието, на което съм, не е от най-високо ниво. Но тръпката и усещането, докато си на старта, и буквално земята се тресе под краката ти от тези мощности, е направо жестока. Дори в началото едва успях да удържа ръцете си да натреперят, за да заснема добри кадри. Освен гонките с драгстари, има и стрийт клас, в който времената вече съвсем не са толкова впечатляващи, но и всъщност няма място за сравнение между едните и другите автомобили. Каква е причината да си тук днес? Това е драг рейсинг, затова съм тук. Две коли, една до друга, на четвърт миля. Ти приключи ли за днес? Първият рън само е минал за днес, така че продължавам. Какво е времето ти? 11.29 секунди и 272 км терминална скорост. Това ли е най-добрият ти резултат? Давал съм и по-добри времена, но за днес е добре. Какво очакваш до края? Очаквам да запиша време като в предходното състезание, кръгло 11. През годината състезателния календар включва 17 кръга, като в целия шампионат за всяко състезание пилотите натрупват точки, според които в края на годината, освен че чрез тях се излъчват победителите, се полагат и примамливи награди за най-способните –